Получи сега обаче към друга тема от седмицата, понеже беше седмица на поредни протести в системата на здравеопазването. Свикнали сме някак и с проблемите, и с недоволството, и на медици, и на пациенти. Един лекар обаче влезе в полезрението ни тези дни заради крайното действие, което предприе като протест срещу неуредиците в системата. Говоря за акушер-гинеколога от болницата в Казанлък, който обяви гладна стачка. Искам да ме чуят управляващите и всички политици. Медицината в България сега е на дъното. Това казва доктор Захари Стойчев. Стачката му продължи 3 дни и е готов на нов протест. Георги Манев се срещна с него. Здравеопазването в България достигна дъното си. Не вярвам да вдълбаем под това ниво, на което сме. Доктор Захари Стойчев е на 73 години. Все още работи, защото, както той обяснява, в по-малките населени места гладът за лекари е голям. Разказахме ви за него, когато солидарен с протеста на медицинските сестри, медикът започна гладна стачка. Бебито е добре, труда е твърда, сърдечна дейност нормална. Доктор Стойчев е акушер-гинеколог от 47 години. Помогнал е на стотици родилки, изродил е стотици бебета. Всичко е Гладната му стачка продължи 3 дни. През последният от тях 73-годишният лекар е колабирал. Поради той, че бях на протеста, излязал на слънце, колабирах. Добре, че имаше колеги, които ме хванах. Така че в отношение на това да последват моя пример за гладна стачка, много се съмнявам, че ще има много желаещи или поне някой. Мизерното заплащане на труда на санитарите, сестрите и до лекарите и отношението към здравето бяха причината доктор Стойчев да обяви стачката. Здравеопазване в България могат да получат предимно хората, които имат пари. До там докарахме нещата. Самият той присъства и на всички протести на медицинските сестри през последните седмици. Явно никой не мисли, никой не си прави сметка как живеят тези хора, които дават живота и здравето си, за да лекуват болните хора на България. Искам да сезирам всички институции. Искам да сезирам на първо място управляващите. На второ място всички партии. Парламентарни и извънпарламентарни. Управляващи и опозиционни. 3 дни гладна стачка, акушер-гинекологът се още не е разговарял с никой от управляващите. Ще има някакъв ефект. Може би не веднага, може би по-късно. Но те винаги ще имат едно на ум, че хората вече почват да защитават правата си. И то чрез нетрадиционни мерки, подаване на оставки. Колегите на Стойчев подкрепят неговия протест. За съжаление, в България, за да бъде чут човек, трябва да направи нещо нестандартно или по-различно от общоприетото. Това нещо е недопустимо. Все пак сме 21 век и не бива медицината да ни е на такова ниво, че с гладни стачки ние да си едва ли не просим възнаграждението. Едно бебе. Също направиме плазма, за да можем да стимулираме тепловната му крива. А доктор Стойчев е готов да продължи за по-дълго време гладната стачка. Ако не бъде чут, тя ще е през май, месецът, когато ще се проведат евроизборите. Гладната стачка трябва да бъде сигнал, че, както е казал Шекспир, има нещо гнило в Дания. Тоест, има нещо гнило в нашата държава по отношение на здравеопазването. Засъбуди се, Георги Манев.